Аз съм Назит Павар и днес ще снимаме на Майнкрафт. Да започваме. Да си създадем свят. Ще играем на животи. Ще сложа линк в описанието за каналите на Venom BG и Стоян Арми. Чакайте. Направо дам старт. Пишете дали искате да направя поредица на Майнкрафт. Или на FIFA Mobile. Нека да зареди, ще започнем да снимаме. Ето зарежи. Започваме. Ето виждате, не сме на творчески, сме на животи. Почваме да целяме. Така, имаме две тук сега. Ето. Готови сме. Оле. Айде. What? What the? Защо? What? Някакъв бук. Ето това просто да се... Ето. Хайде да качва се. Оле, да, аз съм долу мито. Така. Там няма да влизаме. Да, дървото трябва да щупа. Има и 5 дърва и 5 пръст. Така. What? Голям нуб съм. Нали ще се научим да... Хайде, качва. Хайде бе. Вижте се качва. Не считам, че тези листа ми пречат да се скачи. Така. Тук кокошка няма да убивам, ще остава да живее. Хайде. Така. Хайде бе. Его се изкача сериозно ли? Така. Така. What? Дай да се сложа така. Ето тук имам дървета. Може тук да си направя къща, ако има много материали. Така. What? Нещо лагна. Така.
Така. Така. Я ще пробвам да направим. Така. Така. Добре. Но ни трябва. Прочи ни трябват още две. Оръжие за сега. Така. Да се създавате. С пръчка ще го щупа. Така. Добре, сега какво си да правим. Влизаме. Трябва ли един купче? Няма е такова. Да. Това ще си взема. Оръжия два меча. Две такива. И две такива. Да, не знаете. Трябва да се отчинаме, трябва да би с зомбита. За сега тук ще живея. В другия епизод може и да се преместим. Да се остава някои неща, които не ме целят. Добре. Така, отиваме да берем още дървета. Вот, малко бъгваме. Е по-лесно сбрана. Добре. Вот, много е високо, аз мога да стигна. Еми, колкото толкова. Може да среща се. Аз съм дървите. Добре. В момента ще се приготвим за оценяване и можем да сме на по-хубаво място. Да си направим някои работи. Така. Да. Чудесно, чудесно. Хайде да събира някои неща. Чакай, аре. Така. Добре. Има и вътрешно. А сега стои окей. Така. Да го щупим, да се изкачим. Да вземем така нещата и да вземем камъни. Така. Вземам. Тук има много камъни. За момент го дигнах нагоре да... Така, влизаме оръжия. Така, пръчки, златни пръчки. Ебе, чакай къде. Това ли е един меч? Една кирка.
И само спазва сега. Да го превесим тук. Тези неща няма да ни трябват. Еми хора, това ще бъде клипа. Ако ви е харесал, лайк, сабскрайб и ще оставя линк в описанието на Стоян Армис канала и на Venom.bg как да ги напишете. Еми до утре. Чао!